Здравейте, патрона в Extreme, аз съм FP и това е моята кандидатура за RobWire BGC на StylePlay. Това е моята къща, както виждате. Сега нека да я покажа. Ето отвътре как изглежда. Сега първо да си взема пържолите, че ще ми трябват. Да ги сложим. Оп. Така. Това са мои честове. Тук съм събрал разни бокуци. Тук са дарета Тук са най-важните неща, диаманти, злата кера. Тук са инструменти. Тук е въглища. Другите нямам нищо все още. Това е тайния ми тунел отдолу. Ето тук имам две легла. Тук в честа има бокуци. Този чест още нищо не съм сложил, ама ще видим какво ще сложа. Тук ми е кухнята отдолу. Печките и крафтинг тейблите. Тук е нещо като някаква стая, както виждате. Тук ми е редстоун машина, дето направих. Сега нека да ви покажа и долу тунела. Само да слезем. What the fuck? Сега нека да слезем долу. Арде, по-бързо. И нека да ви покажа и отдолу. Края на тунела. По-бързо, дай. Тук ми е честове. Тук ми е тунела отдолу. Тук ще сложа още Enchanting Table, такива работи. Все още нямам обсидан. Тук са ми работите. Тук слагам само на важните неща, като събера от тунела. И това е пътя към моя тунел. Но както и да е. Това беше от мен. Това беше моята кандидатура. Нека да ви това беше от мен. Чао!